Видишь, корец отцелили, вот. Ого, это он. Тома убили, а че стига? Не мог. Не, нямам дума. Ти, бах мой, то как? Има време, найс. Найс. Да. Време е... А, фак. Има време. Ма време, няма време. Кого бу ти да колело направи? Ами сега. Някой го упомни ти. Когато баща ми беше майка, го гледах той на село. И най-тъп той, че им даха по една книжка, брат, това е. Честито! Не бях аз. Това не съм. Да, честито 20 лева за те маркет. А, честито. Това даха по една книга на... И така ти даха на някакъв маркет. Бомбата. Бомбата е на мит, убил го. Ай, колко бомба ти са? Те са 100 човека тук, брат. Учи да зога, в момента. Учи да набед. Победното ниво. Брат, те са 100 човека тук, брат, кълна са. Дома съм, но... Аз знаеш колко хора от... What the fuck? Някъде от някъде стреля си му... Убийте ги, момчета, убийте ги. Е, стил горят. А, три кров. Гащи му се подават, ма обезврежда бомбата, ей. Какво взимах? Дъмби да леджер! Може си го продадиш? Не, бе, какво направя? Що не го продаде, бе? Що купи друго, бе? Къде? А, ма някак ти знаеш колко пари? 5000, бе. А, братко. Ти за економика чул ли се? Не. Аз съм... За разхищение съм чул. А, разхищение. Аз не ли му е изписал скопа хосника? Фърлях смок. Той е там на... като... Да, бе. Ами, дано да ти изгори дъната патка, брат, съм път си каже. Гадъл. Very hard. А, че бомбата е била в него. Възиня... Възиня... Майко, ти беше... Дискастинг. Другият е долу на дабл дорс. Направо го цунах. Сега дали спиши в чата. Направим му джекат. Има, разбира се. Що ми трябваш да идвам тука? Ау, ей, къв тоя състава с помпа, бе? Тоя ма убива. Нищо не направих тази, бе. Трябваш да отида на Б. Или на мит. Ааа. Те наръчнаха от мит.
Картачев. Това път им жали ги направя. Има и такива дни. А сега нямаш пари за оръжие, ама. Имам, бе. Нека пуска да изпи да тази. Имам пари тази си. Оооо, брат! Ти баш не играеш ли гата, бе? Отмидал. Трима на мид, трима на мид, бура. Всички са на мид. Идват към Б, всички. Отвратите, отвратите, излидват от вратата. Къде са? Изгоре, бе. Един ще мине отгоре, един ще мине, да. Още един има там. Не знам дали ще мина. И двамата ще минат оттам, с бомбата и още един. Даже да мърдам на ляво толкова. Ще става бомбата. Дейба. Много са? Много, да. Те наръчнаха на мид, човек, аз ще седа на мид вече. Мама, всичко живо и на мид, въртле. Everybody! На магари. Everybody fucking jump. Поне в... Сори. Който флашнах. Няма флашна спук. Добре, откъде ме ударя, бе? What the fuck, man? А, че е някакви тигра магра. О, шит, на нашата база. Снайпери сте. Ау, ето през стената ме убива. What the fuck, man? А, буре, още един има там. Даже. Даже има, фаля граната. Двама са. Трима, четирима. Оооо. Иска да оттариш от... Чакай, бе. Ох, мамо, ох, мамо. Кажи, че не е нинджа, брат. Брат, той ги пръсна, бе, брат, той ги пръсна, брат. Брат, кажи, че не е нинджа. Кажи, че не е хакер. God damn. Точно там, бе, внимай, внимай. Зими го е, зими го е. Всичко е на запис. Всичко е на запис, човек. Ти представя си това да е на запис. Не, не, аз записвам, а. А. Аз реку, че в момента той е пишнал запис. Very smart. Да, тия начакат ние да им излизам и на обидат, после наръшват. Брат, аз повече няма да играете. Бомбата е тука. Не би да бомба както е мили. През вратата ми наведа. На беца. Ама ти пъс бомба е тука. Да забелязваш нещо за емката.
Няма си кирил. Махна ли го смисъл? Да, махнах секюрити само, изтриги. Так. Скрепнах ги. Гоничка. Слиза в тунела от бето. Тук спира, къде съм аз. Тунела е бето, гледа нагоре на това. Излизам, излизам. Те вече паднаха. Те вече паднаха. Да, то няма време. Няма за кога. Найс. Не съм навира, че сигурно ще метат всичко тук. О, решват, решват. Има на бе, всичко друго на медал. На бе съм. Долу под нашето сърце. О, брат, ма си хедшотна от 500 км, бе, брат. Holy shit. Holy shit. Не, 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 о, shit. Да ми едеш големия... Дева, мама, брат, тя не уръшва това. Дава. Мога ръшват и добри жълто, ако залязах и ръшват на това място, ще стане вече. Взимам финанси, усилам на бивас. Аз ги чакам, да. Аз ги чакам на бивас. На бето с финанси. Ама сега ще отидат на А. На Аса. Дъмби. Дяжи за лага. Идват. Още един. Деба. Снайперист. Маля, това взел пицима, брат. Миракъл. Ауи. Motherfucker, fuck the fucking god, and my new band is called Siskel. Стига ли толкова за тази вечер или ще играем още? Да, ще направя ще на май, ще изпирам. Ще отворя джама, че толкова компютър тук направя ще ма изкара в болницата е сега от джега, брат. Бараба. Да. Да, знам да. 23 градуса ми беше в стаята, а сега в момента е 25,2. Да. 2 градуса са дигнала от както и почнем да играем. Спеш климатика? Не. Климатика не го пускам, не. Ти чи ли си, бе, маня? Да. Ама ти две ли си? Да, аз казах, че взем да. Ааа, чакай тога. Too many cities, ааа... Не ста. Не се може да стане.
Що той правиш? Гарбица. Гарбица. А! Дъмбито му, бля! Идвам пак, идвам пак. Той бе забавен. Идвам пак, идвам пак. Как да си дигаш XP-то? Да, е. Ето е. Курци трябва да ги кърчим, мане. Сега ще ги скъртим, бе, колко от моим. Мама, ти сега да си един човек получи. Е, не, не, ще го изпочвам. Ръшваме на амочета. Да, ма, аз съм получил бъдето. Не си получил бъдето. Да, ма, заминават. Оуе, ти от ли са? Палео със. Палео със. Такъв хедшот ме нацепи, брат, и чак не мога повървам. Давай, те влезнаха зад нас. Борис, сега ще ви прави тактики. Еее, че там? Хо? Не, ти снаха всички в тунела. Да ги има. А, аз не бях там. Добре, бе!
Fuck you, bro. Ce vrei, nu? Ce vrei să udare guatuca? Da. Nu mai scăci muzica. Și se asta am eu tocmai. Da, da, ce e, ce e? Nu e tam, e tu. Ce ai să aștepți, să padne... De e, bă, cât mi clicna и трябваше аз да кликна и нищо не направих. Как е, бе? Кола. Знаеш, я много бързо излезна. Hop hop. Mai să răgem, riduam din transul meu. Това е, щото сме много. Всички ти идем. Сега даже един човек даде при вас. Това е тази флашка, бе, мой, what the fuck, бе. Това флаш на целия отбор. What the hell? Не, а що отиди с бомбата там, а? А е то тъпли, бе, брат. Те отиди на бето, а? Отиди на мидъл с бомбата. Гренейт!
тежките двойки там, брат. Да, късмет. Варам пенсион, брат, пълен шит. Не му да играй. Ти знам, видал с бомбата, умря. Айде. Гледай го, а? Брат, аз го убил, пъспиш. Аз му го влиза. Или вчера ли? То пак е на мис бомбата, брат. Не, не, нямам думи. Тия снайпери. Чай, че аз взимах без искам. Едва той ляг, човек. Той се отъм, братко. Към къде се скрия се, мен? Либо я ли се скрия на Макс? Проснах ти на отбой, брат. Там бе пък да съм пусна. Значи аз скоро обаче изобщо не си мязвам изобщо. По-скоро, ама... Не. Не ба.
Абе, знам, че съм слаб, ама чак, точно. Не очаквах. Пак ме проснаха глата. Ано ми проснаха зигерката. От тунела едва, брат. Тук ще види, дигни малко мерника нагоре. Ей, те го държа. Идва. Това няма време. Идва, идва, идва. Стреля. Пощи го ви! Браво! Ето се искаш. Много добре. Да фъркна от бомбата. Е, да, дама да вземем рунда. Дръпнах порно от замунда, рунда свърши за секунда. Бро. Дай писа. Видим кака от къде ще минаваме, е шотно. Те ли е? Аз може да лъжа? Те как гледам ли? Сигурно? Точно там си бяхте. Sometimes. Wind. Once in a while. Знаеш. Опа. Sometimes wind, sometimes too. Бомбата, вземи бомбата. Ари къде са, брат? Их! Терористите победиха. Их! Забиз малко. Честно, ще съм брат, брат, тая игра, брат. А, да. Да. То пък виж би заспал тук с бомбата сега. Лопаем сега. Оф, майко. Събуди са, ба. Той фана бомбата и бяга с нея, нищо не си купил, брат. Еми... Да се усетял. Чета... Тук е някаква пълна трагедия. Вау! Just fucking die. What the fuck от Митлева, брат? Наш. Не, зад мен. Зад нас виж. Това нашия направо не знам. Фана бомбата го кия, бяга с нея в базата. Ще кажеш, че тук ще я залага. Това е тактика да знаеш. Това е тактика с плюнката сиди и с бомбата бяга, братле, и се оглежда като заек. Freedom Bear. Какъв то са момчета е с... Плюнката ще играе, брат. Горе има още един.
Къде се качупах там, брат? Брат, бях на 11 кръв, не знам какво да правя. Ей, виж, че отправете ми да се скъса тя, брат. Да, от мастирите. Сега ще паднем като кучета, е толкова. Пак добра игра, виж. Бай, Мичо, падна ли, бе? Бро, там няма никой, само той ще кажа. Да, те са приклещени от ние двамата. Ай, следващия. Ах, как ти излага. През смета за малко го убиш. Как та излага. През кашуна. А, излага. Аре. Майко, един на един ли? Бомбата е при вашия. Да, в тунила. Какво ще прави това сега? Ще пуска флашка на бомбата ли? Не, тут и даже и флашка не е. Флашка, флашка е тук. Флашка е. А, усети се, ама късно. Но той... Ого, мочета. А, само да е дали. Нищо не направи. Ще спечели времето и ще натакува. Сега ще избяга, ай толкова. Майко му. Тръгна да го гони. Ако да прави, ако не го убие, губим. Да. Е, джиджи. И... Жжи. Жжи. Поне игра смарт нещо. А? Шпионер ще поне смарт игра. Да, да.